Здравейте хора, това ще е първи епизод. Ще представя играта Team Fortress 2. Ето я. Вижте я, много хубава, яка е. Ето сега. Можете, тя е почти като CS, но пак става хубава е. Занимателна, играеш. И така, сега ще я представя. Охо, не, тука не. Не, сбъркал си място, пич. И цепнаха малтафа. Ти с машинки, букуците. И сега. О, брат, спай. Между другото, тук може да се пуснете различен герой. Пробвайте я. Ето сега. Тук се бие срещу един. Уби го май. Ай, ето го спай. Уби го и него. Между другото, тук се печелят много яки айтеми, като катамити. Ето, биха му, но и аз. Ето, този ми звъни да играем. Тук ли си? Да. Ето, вече сме във видео. И ще направим така. Едно малко геймплейч. Червени ли си? Да. Син? Аз съм син, да. Снайперист ли къде се пуснеш? Да, аз съм си снайперист. Аз ще пусна всички да ги разгледат, ще почне от спай. Добре. И ще ги обяснявам. Окей. Обясняй на хората. Айде, какво стана? Мен защо не ме пуска? Ето, значи, Пуснаме. спая може да стане невидим. Ето, аз те виждам, бе. С десен бутон. Ето, спай. Аз те виждам. Хубаво е. Давай. Така също може да се преброявам на тяхен отбор. В момента виждате, че съм син. Като цъкна тук птичката, ставам червени, те се заблудяват, че аз съм от техния отбор и отивам за тях и ги кълцам просто. И така тръгваме. Много яко. Къде са лошите, бе? Трябва да ни освободят. Но. Тук само с хечуата, what. Това ще е много яко. Само идват от там и хечуат. Точно ни е отворил. Добре, аз чакай тогава да показвам другите герои. Сега ще показвам я... снайпериста. Значи това ви представлява снайпериста. Тук му слагат снайперчета. Глупости. Може също е да крафтвате айтеми. Това го обясних аз отдавна. Окей. Аз даже показах как се крафтват. Крафтах някаква глупост, но както и да е. Между другото... Мале, тук е много гадно. Опа, бомбички! Давай, what, аз отивам горе. Всъщност честита нова година на всички. Да. Вече сме тотално 2015. О, видя ли го това, бе? Майко, един къв хет му налепих. Да, видях. Ма ти къцаш ли ги отзад, бе? Не, сега ще им покажа на Енерджайзера. Ай! В момента гледам как играеш. Хайде смени му някой хета, бе. Не. Той идваше. Залегни малко, прикрий се, дете знам. Тръгаше с каталната тръгна. С него може да стоите минигън, който е така представляете, ако слагате го, той си билдва, такова нещо може да стане. Даже още погледам, дай да го начукаме това. То па не може. Стига, бе, сега ще бута това. Пуче, върви там, върви. Побързо. Чакай, бе, спокойно, бе. Че сега ще го бутнат. Ето той фърля бомбички. Спокойно, тук има големи машини, бе, мен. Ела, бе. Чакайте сега, червеното трябва да бутат. Капчицата, бе. Ела, де, ела. Ела, че ти бих смъртта. Сега ще умреш. Какво като ме уби? Стай го, е тихо малко. И това представлява, той може също да си билда такива нещица, които ви хилват и ви дават такова. Как се нищо това, бе? Някаква стамина, нещо като стамина. Да, може да си билдвате и лъкове. Да си билдвам лък. Не бърка се.
можете да си купите от лък от шопа. А, да, шоп, аз също не съм казал. Това е шопът, той е свързан с Steam. Ето тук има много награди. Да. Аз пък награди. В тази игра може да си трейдва. Трейдва, да, и това го обясних. Ще дай да трейдвам се, има се отказах. Опа, машината ми ти! Мен ме уби спай. Така също могат да ви трепат машините. Да, Вие се това доста ми да отидете и много ги кълците с помпата. Елат, бе. Елат тук, бе. И така. Нямам какво да ви обяснявам, то хвърля бомбички, то гори, то стреля, а то е... Сега ще ви кажа колко е бърз, може да скача. Нещо като заек. Тон. Братле, много си тъпчесно. Как мога да ни се защитаваш, бе? Поеми, бе, поеми! Ето ги. Ей, геймършите. Ай, спай! Ако няма да ме удари. Уби го, спай. Много, бе, колко Ето пъти... го е! Къде? Ето ги е, там са, е. Ще атакуват. Не ми е много бърза мишката, чакай. Не, няма да го позля. О, дебеле не съм показал, бе, мен. Аре, бе, биги! Превзеха ни базата, стига, Карай, ко ти пука, бе. О, ти ли го цепна, бе? Не, аз съм убит. Аз съм дебеля, момче. О, някакъв тук печага и той е дебеля. И аз Почвам. се пусна дебеля. Само, че никой не Малко ще да той ги на мен. поразкъртим. Някакъв спада, не ми заби нещо в гърба, бе. Тия са много гадни тия. Аз само следа видеото, защото аз съм... Добре, аз имам още поне... О, дебелия! Дебел, помощ! О, уби го. Дебел. Ай! О, няма я изгърби. И аз да се спуса с пая, бе. Дай да ги оправим с пая. Айде, аз пускам. Само да ни ме убия. Да клъцнем един. Също не сме такива ботови стол. Ето го, той е пред мен. Ай, стига, бе. Бомбички! Не видим. Тия ни гръмнаха всичко, бе. Бомбички има по тебе, бе. Къде са? Абе, Тук пиратки за нова година има. Безплатни. браво, бе. Безплатни пиратки. Ай, да му е спай. Но манери, човек. Ай, грозен. Сега, хора, виждате, прави се от техния отбор. Сега, че тук съм техен базукар. Ах, мърша гадна спайска да ти сера в... Опа, извинявам се. Извинете, много му е хормона. Мраза спайчета. Ето го! Айде, убих бе, отворен. Айде да та вида. Това ти ли си, бе? Един тук се преструва на доктор. Куц! Не, това не си ти. Един, знаеш как го клъцнах? Не, клъц. Не, клъц. Не дей така, не дей бъди лошо, момче. Клъц. Не дей ма би. Не дей! Ибабе, клъц, аз там не видим, чао. Ето го зад машинката се крие, зад машинката. Тя ще ме спаси. Ай! За малко ще ми го убием този скот. И... Ай! Бомбичката! Мраза го тоя. Много. Прави се. Аз правя птица ли? Щица ли? Аз съм вътре. Какво стана, бе? Те ме направиха на две... Ай! Уби го! А, не. Довършихата. Къде си, бе? Бях малко Африка, чакай. Окей. Аз това и не говорих. Знам, че се чуваш. То се чуваш и че не говоря, нали? Да. Айде, бе! Бързо, клъцни го! А, така беше клъцнат. Аз ти с това клъцване, бе! Аз вземах си направи един Охо, херогном. хирогном пато. Ай! А, така, клъцнете го. Убиха.
Давайте, бързо бутайте това, бе, докато никой не ме видял. Аз се правя такъв спай. Ай! Бързо, бърши, чакай, ще го Абе, клъцна. много са, бе, човек. Не, няма да го клъцна. Аз бутам тайна машината. Не мога да бутам тайна машината. Чакайте. Някой трябва да клъцнеме. Най-скоро време, някой трябва да Убиха клъцнеме. го някой. Крий За се! теб, за теб, за теб. Не е зад мен, спокойно. Аз съм тука. Аз съм пиячка. Само зад някой да отида да клъцне спай, някой. бе. Да отида да клъцнем някой. Да отидем да клъцнем някой. Да отидем да клъцнем някой. Мани. Дебелия задник ме спаси! Аз пък аз ме спаси, ме надупче, ме направи тук на... Ай, че има още малко време, има още 2 Ай, минути как сега. аз го спамя, бе? Какво става, бе? Ай, то виж какво има, бе! Какво го- Глиса! Абе, аз Ай. не го спамя това, бе. Нищо не спамиш, бе, психопат. Всъщност много няма смисъл това пуро. Както и да е. Айде, бих ми ги. Ето го! Ето го! Аз ги бих. Мършото куче! След него съм. Къде се криеш, бе, мършаво куче? Къде се криеш? То от наши ли, бе? Аз защо го стрелям, бе? О, един... така всички умрех. И това беше... епизодът завършва Да. с един така хубав край. От нас чао, до играта ви харесва, пробвайте, Steam безплатна.